за да настигне вълната, преминаваме към втория етап, където Марти ще ходи на по-високо ниво, майка му го носи. Тук се виждат водораслите, които са останали вече, водата като се изтегли. Баба е някъде напред, ето и нашата количка, която аз периодично я мърдам напред. Ние трябва да седим там, в далечината. И там отзад е рифа, където е най-красивото. Най-много морска, животинска и растителна част, която става след като се изтегли водата. Ето ги и нашите пътешественици отпред. И Марти, я да покажи мидичките, които има. Покажи мидичките. Покажи да видим. Ето мидичките.